Нали? Готови ли сте да броите? Айде! Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем! Така, а сега искате ли да кажете по едно пожелание на нашия рожден? Айде да започнем от най-големия баб. Аз съм пръв. Не, казах, почва от него се въртим така. Айде, Алия си дава. Всичко да го чуем. Давай, пожелай му нещо. Пожелавам ти да станеш много голям и да имаш приятели. Браво! Сега да чуем Рали. Аз ти пожелавам да си жив и здрав, да имам много шестици в училище и да си все така. Оттегли желанието! Добре, сега да чуем Ния. Моето беше Нищо. и здрав и да получаваш много шестици от втори път. Браво! Пепи, аз съм Пепи. Аз съм Пепи. Филип, въртим се. Сега е Пепи. Пожелавам ти да си жив и здрав, да имаш много шестици в училище. Браво! Беси. Сега е Беси. Да си жив и здрав. Да имаш много шестици в училище, много подаръци. Не друго. Много шестици. Айде! Аз съм. Гай, ти искаш ли да пожелаеш нещо на рожденик, Крис? Искаш ли да му пожелаеш нещо? Стиляна, а ти? Не, добре. Ти си осен. Окей, Пожелавам ти да си жив и здрав, да имаш много шестици, щастие и най-вече гаджета. Сега да чуем Влади. Аз ти пожелавам, Криси, да си много здрав и щастлив и да имаш много подаръци. Браво! Аз ти пожелавам да е жив и здрав и в по-горните класове да има повече шестици. Браво! Айде сега снимам тортата. За мен Вижте сега, който на каквото му си падне, интересуваме само рожденикът. Червеното, окей, само за него ще изпълня нещо. Искаме да отидем. Айде, отиваме да не падаме. О, горе си да не е прасе, горе си да не е прасе. Може да не е гаджето на Криши, може да не е. Отварено пиш. Ако ми се падне. Аз бъде се заплух, даже на плух. Агитка, това е моят.